Започна е поредната бомбена заплаха, довела до суматоха в столичен мол. Веднага след като чули сигнала за евакуация, повечето от клиентите на търговския център тръгнали директно към паркинга, за да вземат автомобилите си. Това предизвика сериозно задръстване по улиците около търговския център. Наложи се полицай да регулират движението. А сега да видим как го регулират. Какво правим сега? И какво? Ще трябва да викат кат? Така е, господин полицай. Не може да палите колата на скорост и без да сте се качил в нея. Как да повярваме, че